На 11 май 1573 година най-младият син на френския крал Анри II, тогава все още херцог на Анжу, е избран за крал на Полша. Една година по-късно умира по-възрастният му брат Шарл IX, така че на 30 май 1574 20-годишният наследява и френския трон и става Анри III. И двете дати са Петдесетница, т.е. денят преди празника на Светия Дух. В знак на благодарност за добрините, случили му се на този ден, през 1578 година кралят учредява рицарския орден на Светия Дух, който в последствие се превръща в един от най-уважаваните в цяла Европа. Отличителният му знак е широка синя лента, преметната през дясното рамо и наричана на френски «Кордон блю». Ако при тези две думи се сещате за храна, сте на съвсем прав път, защото днес ще си говорим за специалитета с същото име. Една от теориите за възникване на това наименование гласи, че във френски език терминът «Кордон блю» се използва като метафора за нещо най-съвършено, най-високопоставено, каквито са били рицарите от ордена, все представители на кралското семейство и най-подбраната аристокрация. Оттам и нещо сготвено а ла «Кордон блю» се смята за произведение на най-изисканото готварско изкуство. Вероятно знаете, че ястието, за което става дума, представлява телев кисницъл, пълнен с сирене и шунка. Днес не разполагаме с точни сведения къде и кога е приготвен първият такъв шницъл, но има няколко легенди. Според кулинарните историци, първото писмено сведение е в готварската книга «От Лукул до Ескофие», публикувана през 1949 година от швейцарския барман и гастроном Хари Шремли. През 1956-та специалитетът става част от немския ресторански рецептурник, като съставителите на тази книга добавят забележката, че това плато е станало много популярно през последните години. Специалистите са единодушни, че само много малко ястия са измислени на точно определена дата от точно определен човек във формата, в която ги познаваме днес. Същото се отнася и за шницъла от синята лента, който има редица предшественици и съвременици, като например шницъла по-милански, за който се твърди, че се появява още през 1134 година в менюто на гостилница в италианския град. Кордон блю със сигурност е повлиян и от виенския специалитет, за който се знае, че е пряк наследник на миланския. И ако приемем, че италианският вариант е създаден преди около 900 години, можем да кажем, че е отнело само някакви си 700 и кусор години преди някой готвач да се сети да обогати панираното парче месо с плънка. Междинната стъпка най-вероятно е специалитет от Тоскана, който се състои от тънко парче телешко, запържено за кратко в тиган. След това месото се покрива с резен варена шунка и настъргано сирене и се запича на фурна, но не се панира. Нещо подобно, но вече с паната, правят в съседната провинция Емилия Романа, където покритото с шунка и сирене месо се топва в яйце и брашно и чак след това се запича. Традицията на бляскавите дворцови приеми, въведена от майка му, се продължава и от Анри III. И така, заедно с учредения орден на Светия Дух, неволно става кръстник на един шницъл. Членовете на ордена веднага започват да имитират трапезните обичаи на сюзерена и наемат дещо видят италиански майстори. Това продължава и през следващите 200 години, чак до Луи 15, който започва да обозначава особено много харесани му блюда, като храна «Кордон блю». Всичко това обаче не прави шницъла с това име в френско изобретение. В нито една книга на прочутите Ескофие или Бокюс не се среща такава рецепта, а причината е, че според тях е кощунство едно хубаво парче телешко месо да бъде съсипано, като бъде овъргаляно в галета. Затова за година на шницела се смята Швейцария, а за рождена дата някъде началото на 19 век. Майка е готвачката в ресторант, нападнат наведнъж от голяма група, която поръчала телешки карета. Жената се видяла с чудо, защото не разполагала с толкова много месо, та затова решила да разреже наличните парчета като пеперуда и да ги напълни шунка и сирене. Останалото е история.